Благодаря. И така, добър вечер на всички. Добре дошли отново в Парабелум. Тази вечер, както виждате, с мен е Едуардо Фонтана, който е направил изследване за руската атака. И вече сме се занимавали в миналото с въпросите, да кажем, за нивата на прихващане от страна на Украйна, що се отнася до страната, но също така и по-специално за Киев. И от корицата, както много добре знаете, тази история породи огромно количество мемета. Невероятни, аз си посветих на X-Files. В X наистина се въртат всякакви неща, защото все пак това, което се случва, е интересно. Ще се опитам да направя малко обобщение на последните 4-5 години. Всички познавате червените линии. Украинците имаха западни оръжия, способни да удрят в дълбочина, а Русия нямаше разрешение да ги използва. Въпреки че бяха доста ограничени, Storm Shadow, Scalp, IMAL, да кажем, че до Москва не достигаха. Откакто успяха да развият собствен капацитет, първо разполагаха с него. Първо го използваха основно срещу рафинериите. Малко тук, малко там. После постепенно, особено през последните 6 месеца, започнаха да развиват все по-голям капацитет да удрят в руската стратегическа дълбочина. Това създаде, както аз предупреждавах от години, стратегическия баланс. Тоест, руснаците с години бомбардираха украинците, а украинците не можеха да направят нищо. Сега, исторически, ако човек погледне историята на Втората световна война, причината, поради която силите на Оста загубиха, освен факта, че произвеждаха по-малко, че бяха по-малко хора и така нататък, това е факта, че съюзниците имаха стратегическата способност да унищожават производството, логистичния сектор на Оста, а Оста нямаше никаква възможност да засегне производствения сектор на съюзниците. Още когато се появят тези два дисбаланса, никога няма да спечелиш. Точно защото нямаш начин да засегнеш способността на една държава да продължи войната. Това беше един от големите проблеми на украинците. Да приемем, че офанзивата през 2023 година е минала добре. Нека вземем този хипотетичен сценарий. Във всеки случай те нямаше да имат способността да спрат руснаците да продължат войната. Първо, защото това има вътрешно емоционално въздействие върху теб. И със сигурност бомбардировките имат наистина голяма тежест. Точно на политическо ниво. Освен това и логистично и така нататък. И второ, защото ако другият те удари, а ти не го удариш, не можеш да направиш абсолютно нищо. В днешната ситуация нещата се променят. Обърнете внимание, всеки път, когато руснаците атакуват Киев, украинците атакуват Москва. Това е първият път, когато се случва удар за удар, практически. И е интересно, поне искам да ви накарам да се замислите поне от времева гледна точка. Защото украинците са тези, които атакуват Москва в този случай. Така че те са тези, които избират времето. Можеха също така да натрупат дронове и да го направят след 3 месеца и така нататък. Интересно е да се види, че всичко това се случва през летния период и с Зеленски, който постоянно дразни с куп туитове. Не мисля, че това е случайно. Това е моя хипотеза. И благодарение на източници, които имам и на които благодаря, получих в кавички потвърждение. Но все пак това си остава теория. Но, казват ми добре позиционирани източници вътре в Киев, Едуардо може да потвърди, защото и той ги познава. Те са в нашата група. Казват ми, че енергийната ситуация в Украйна остава въпреки всичко драматична и изключително нестабилна. Ако има още една кампания срещу енергийната система на Украйна, това наистина би било голям проблем. Така че е интересно, че ако логиката е аз те атакувам, ти ме атакуваш и аз имам пълен интерес да те накарам да отговориш сега, когато е лято, ефектът от ударите по енергийната система също е по-слаб. И това е много интересен фактор, който обяснява отчасти и ускоряването на атаките от едната и от другата страна, после и от другата. Тези фактори ще ги обсъдим по време на този лайв. Така че вярвам, че това е изключително целенасочено подбран момент, който отчасти се обяснява и с този фактор. Тук. Да, първо добър вечер на всички, които ни гледат.
И така, относно тази теория, Мирко, която току-що изложи, всъщност много съм съгласен с теб. Тоест, и аз съм склонен да вярвам в това, защото има смисъл. Извинете за повторението, но наистина, от една страна, Украйна има цялото предимство да се опитва да води този тип война, ракетни дуели, в които, както ще видим и по-нататък, и двете страни понасят значителни удари. Тоест, това не е дуел, в който защитите печерят, а е дуел, в който така или иначе често атаката пробива. Което не означава, че всичко преминава. Защитите вършат страхотна работа и от едната, и от другата страна, с необходимите разлики. Но въпреки това и двете страни понасят щети, така да се каже, за да се разбере. И именно сега, ако го направи, Украйна рискува малко по-малко. Защото, разбира се, руснаците могат да ударят производствените съоръжения в Украйна, които обаче, както знаем, след всички тези години война, са разпръснати, понякога подземни, с две думи трудни за неутрализиране. Но е малко вероятно щетите по енергийната мрежа, която току-що спомена Мирко, да могат да предизвикат незабавни и непоправими последици. Те обаче могат да имат такива последици, разбира се, през есента и особено през зимата. Така че има смисъл да се прави това сега. И бих добавил още една от причините, поради които от украинска страна има смисъл да се залага през тези месеци, през тези седмици на този тип война, повече отколкото на други. Това е, което казах по-рано на Мирко насаме, а именно да кове желязото, докато е горещо. Смисълът е този конкретен, да кажем, баланс между настъпателни и отбранителни средства от едната и от другата страна. В областта, разбира се, на войната с далечен обсек. Дронове, ракети, прехващачи и така нататък и така нататък. Сега това дава добри възможности на Украйна, както видяхме, както сигурно всички сте видели, да нанасят тежки удари и дори да има някаква инициатива. Особено ако включим в тази война на далечни разстояния и този хибрид, който е войната с така наречените дронове с среден обсек. Тези, които удрят и по логистиката в окупираните територии. Така че, разбира се, не са едно и също, но част от руската противовъздушна отбрана, която трябва да отблъсква ударите в окупираните територии, би била много полезна и за отблъскване на руските удари. В крайна сметка всичко е свързано. Ето така. Така че това прави момента подходящ за Украйна да продължи с тези действия и да се опита да нанесе възможно най-големи щети. Така че, например, да извади от строя или извън експлоатация рафинерията, която видяхме ударена в Москва, но да успее да го направи за месеци, а не само за една или две седмици, както често се случваше през последните години, не с тази рафинерия, а с други. И докато руснаците не успеят, а не е сигурно, че ще успеят, но с времето и те биха могли да се адаптират. Така че да развият малко по-рентабилни защити или поне по-ефективни доктрини и тактики. Или просто помислете за много от отбранителните мерки, които самата Украйна прие през тези години. Те биха могли да бъдат прияти и от руснаците. Така че да разпръснат производството. Нещо, което в Русия се прави много по-малко, по очевидни причини, до днес. Да я отдалечат, да преминат, например, към масово използване на противовъздушни дронове, както често правят и украинците, което помага до някъде. Да кажем, че руснаците предпочитат масовото производство и затова логистичната способност да произвеждат в голям мащаб изисква производствените сектори да бъдат възможно най-близо един до друг или съсредоточени. Да, всичко има цена. Тоест, очевидно предимството на руснаците, поне до миналата година, беше именно това, че не им се налагаше да рискуват. Че ключовите индустрии, свързани с военната индустрия, разбира се, без да има голям риск да бъдат ударени, можеха да бъдат концентрирани възможно най-много. И това създава, така да се каже, бонус за производствената ефективност на тези индустрии. Вместо това, ако преминат към нещо, което биха могли да направят, да разпръснат все повече, от една страна това ни спасява от прекалено сериозни щети, но от друга страна намалява до някъде тази ефективност, което също е разход, който трябва да платят. От друга страна, по тази тема бих добавил нещо, което не беше казано, според мен е важно. Вярно е, че Украйна, поне в първите години на войната, практически можеше само да понася тези атаки, без почти нищо да нанася на руснаците.
Но аз бих поставил все пак акцента и върху едно, да кажем едно. Един фактор, на който Украйна вече можеше да разчита през онези години, а именно да има достъп до част от военната продукция. В един вид убежище, нека го наречем така, което е практически това са държавите, които подкрепят Украйна в Европа. Които, разбира се, не предоставят напълно всичко необходимо на Украйна. Но в значителна степен те очевидно не могат да бъдат атакувани от руснаците. Така че, в известен смисъл, аз в този случай виждах нещо като неравновесие в пълен смисъл. Но ако от една страна руснаците имаха стратегическа дълбочина, която днес имат по-малко, защото украинските ракети и украинските дронове днес достигат много по-далеч. И затова руснаците в първите години на войната можеха спокойно да оставят нещата открити, да кажем, чак до Урал, без да рискуват кой знае какво от украинците. Но и те от друга страна, още в първите години имаха поне част от производството си на сигурно място в страните, да кажем, европейските държави. Днес това се е променило малко, така че Украйна произвежда малко повече. Да, създава се стратегическо равновесие. В лайва, който направих, за да проверя ОРС, който вземаше предвид проследяването, но трябва да разберете, че този въпрос е многопластов. Тоест, атаките срещу Москва възникнаха като последица от украинската дейност на по-ниско ниво, на тактическо ниво в по-малки райони. Защото, както ще видим по време на лайва, става ясно как тази тема стъпка по стъпка постепенно е довела до директните атаки срещу Москва. В какъв смисъл? Междувременно се създаде нещо като стратегическо равновесие. Украинците не успяват да ударят по-дълбоките производствени сектори на Русия, а руснаците със сигурност не могат да ударят по тези части, които се произвеждат в Европа, освен ако не искат да разширят конфликта, а това не е изгодно. Това създава в известен смисъл нещо като тясно място. И двамата не могат да попречат на другия, освен пасивно, на защитно ниво. Ако погледнем какво се е случило през предходните месеци, бях направил предаване, в което проверявах ОРС, което беше много концентрирано върху една област. Крим, коридора на Запорожие, което, както видяхме, доведе до високо ниво на активност. Украинска активност по пътя към Мариупол, Мелитопол и така нататък, което създава големи проблеми, но най-вече на логистично ниво за руснаците. Не е директно свързано с Москва. С изключение на един ключов фактор. Създавам ти извънредна ситуация, при която ти трябва задължително да увеличиш отбранителните системи, включително и тези с малък обсек, като панцирите, които напоследък бяха изтеглени и поставени върху сградите в Москва. В район, в момент, в който вече имаш недостиг на противовъздушни системи, дори за тези, които ги произвеждат. През тази година и половина те се взеха специално да ловуват панцири, бук и дори подобни. Имайте предвид, че общият брой преди войната беше 908, а нетната загуба е 322. Това създава онова, което често сме виждали в тази война, което украинците винаги са имали. Тоест избираш какво можеш да защитиш. Украинците, имайки малко системи предоставени от Запада, избираха какво могат да защитат. И обикновено това беше Киев, а не фронта, за да добиете представа. Тоест системата Patriot на фронта не я пращаш, ето, за да добиете представа. Това го създават на руснаците, не защото руснаците имат по-малко системи от украинците, те имат повече. Проблемът е, че това е огромна страна. Наистина огромна. И затова дори само да загубиш 20-30% от собствените си системи, дори с съвсем малък обсек, почти точкова отбрана, ти създава огромен проблем. Освен това, проблемът ти го създавам там, където знам, че си принуден да се защитаваш. Защото ако аз атакувам Москва по вътрешни причини, по политически причини, заради имидж, включително на международно ниво и така нататък, това е една от онези цели, които знам, че ти ще трябва да защитаваш на всяка цена. И така ти създава тези две ситуации. Ще защитаваш ли Крим и Запорожие или ще защитаваш Москва? И това е ситуацията, в която се намираме днес. Това е изключително съзнателен избор. Атаката срещу Москва, това, което се случва, е просто продължение на украинската стратегия. Направена точно, за да се стигне до момента, в който се намираме сега. Това изследване е направено от Точини, който е група анализатори. Ще намерите и всички, разбира се, източници.
Има, разбира се, всички доказателства за всички унищожени и картографирани системи. Но е интересно да се види как започнахме на тактическо ниво и постепенно стигаме до едно по-стратегическо ниво. Защото в крайна сметка са заложени имиджа на двете държави. Само че от Украйна никой не очаква да прави чудеса. Вече 4 години те търпят бомбардировки. За руснаците това е нещо ново. И според мен и времевия фактор е важен. Това със сигурност не се случва в един от най-добрите моменти за Русия. Не е като през 2024-2025 година, когато бяха победили украинската офанзива. Имаше и повече желание да се отиде да се воюва. Значително се бяха увеличили и доброволците, тези, които приемаха договора. Бяха в настъпление навсякъде. Имаха инициативата навсякъде, с изключение на малката авантюра при Курск, която, честно казано, ако украинците не бяха преприели, щеше да е дори по-добре. Днес обаче секторите са, както видяхме в предишния лайв преди 2 дни, един положителен за украинците, един отрицателен за руснаците. Да кажем, че ситуацията е променлива, колеблива, със сигурност много различна от тази през 2024-2025 година. И така, намираме се в ситуация, в която виждаме изображения, които, честно казано, се очакваха от украинците. Също така, защото отбранителният сектор на Москва, пропорционално, ако човек погледне колко системи има, те са повече от системите, които покриват коридорите на Запорожие, Херсон и Крим, взети заедно. Те са много. Има и загуби от разхищения. 20-те системи, които защитават вилата на Путин, които човек може и да си спести. Казва, отидете, направете срещата в една тайна вила, вместо да заемате 23. Не, направи го, за да я заемеш. Много. Вече ги имаш. Поне ще ги използваме и за останалата част от града. Точно така. Кажи ми какво искаш да покажем и откъде искаш да започнем. Добре, понеже показвам това много интересно изследване на точени, което и аз използвам в моята статия, която публикувам в Substack, бих тръгнал от него, за да говоря именно за панците основно. Тоест, как стигаме до това. И така, видяхме по-рано, че очевидно украинците вече около година водят тази кампания в окупираните територии. В коридора към Крим най-вече, която има за цел да нанася удари и днес го правят с голяма ефективност. Но вече от известно време са започнали да удрят логистиката, но също така има за цел да нанася удари и по противовъздушната отбрана, която защитава този коридор. Сега, много от тези противовъздушни защити са, разбира се, изключително полезни и, както вече казахме, за защитата на останалата част от Русия. Аз, в частност, изхождайки от онова изследване, което видяхте по-рано, се заинтересувах да разбера дали, колко и в каква степен това има влияние. И всъщност стигнах до някои изводи, които не са непременно очевидни. В смисъл такъв, че преди всичко, преди да навляза по-дълбоко в моята статия, държа да уточня, че не е лесно да се изследва. Да кажем, по време на война, състоянието на руския противовъздушен инвентар. Защото данните за производството са много трудни за намиране, а и трудно може да се прецени доколко са надежни. Докато, например, ще си спомните, говорихме за това и тук, по някакъв начин може да се разследва руското авиационно производство по време на войната, защото правят видеа на новите изтребители, произведени във фабриките. Но и там не ги правят винаги. Но от това и от сателитните изображения все пак може да се добие представа. Въпреки това, може да се направи реалистична оценка. Но за цели типове руски противовъздушни защити това е доста невъзможно. Има обаче според мен две категории руски противовъздушни защити, при които все пак може да се разбере нещо. Да се разбере какво е състоянието, всъщност колко системи успяват да имат днес. Едната, видяхте по-рано в статията, която разгледахме преди малко. Тази статия на точени, в която сред различните системи, сред различните атаки, които бяха каталогизирани на практика за всички руски противовъздушни защити, имаше онази статистика, която всъщност се отнасяше конкретно, точно така. Ако се върнеш точно към таблицата, онази началната, която видяхме, тази с намалението от около 300 приблизително. Това са пусковите установки на далекобойните противовъздушни защити. Ако не греша, нека видим дали още по-нагоре. Нека видим дали точно така, тези тук би трябвало да са, ако паметта не ме лъже. От сателитни изображения, от едно разследване на, между другото, един анализатор, който в X се казва AS22. Предполагам, че ще го намерите после в бележките към тази статия.
Това е разследване, направено благодарение на сателитни изображения, специално за руските далекобойни отбранителни системи. Значи С-300 и С-400, които очевидно са т.е. по-лесно се виждат от сателит, защото обикновено са разположени на статични позиции. Какво разкри това изчисление? Именно, че от началото на 2022 година до днес на практика има спад на тези, които се виждат от сателит. С 35%. И по-специално, тук говорим за пусковите установки. Не за радарите, а за пусковите установки. Но по същество има изчисление, ако не греша, също аналогично и за радарите. Така че разликата не е голяма. Внимавайте обаче, това не означава, че не е съсредоточена само върху пусковите установки, и върху системите за ранно предупреждение, радарните системи и така нататък. Търсят също така и... Точно за това имах предвид, точно така, само за тази таблица, която виждате. После, всъщност, статията обхваща всичко. В началото казах само тези данни, ето. Какво ни казва това обаче? Значи от една страна не сме сигурни, и това също го уточнява в статията, не сме сигурни, че всички са загуби. Защото част от тези, които вече не виждаме, е защото са били, да кажем, преместени от постоянните си позиции, които заемаха в началото на войната. Помислете, например, за тези в далечния изток. Тези, които днес нямат голяма полза и вместо това са били изпратени, може би, в окупираните територии. И там е по-трудно да бъдат открити. Тоест, понякога ги изпращат, например, по границите на Русия, на вече подготвени позиции, стоят там постоянно, сателита минава и ги открива. Вместо това, друг път тези, които действат, например в района на Курск или в окупираните територии, понеже украинската заплаха е много по-силна, дори и системите с далечен обсек трябва да се движат непрекъснато. Това е играта на трите карти. Точно така. Така че потенциално има и известен риск да преброиш една и съща система два пъти, защото е била преместена и не си го забелязал. Хубаво е, може би, ако сателитът е минал от едната страна, а от другата още не, е възможно. Но все пак, най-основният извод, който можем да направим от това движение, е, че не всички са загуби, но една голяма част със сигурност са. Може да са почти всички, или поне, според мен, една голяма част. След това, да кажем, има и потвърждение според бръснача на Окам. В смисъл, че в крайна сметка украинската активност рязко се увеличила, броя на ударите от страна на Украина рязко се увеличил. Нещо се е случило. Искате ли още едно доказателство, което да подкрепи тази теза? Руснаците са се опитали да изкупят обратно С-400 от турците. Което, между другото, ми се струва, че не са успели. Не са успели, между другото. И все пак те вече се бяха изтеглили от доста време, т.е. още през 2024-2025 година, въпреки че Асад беше в доста нестабилно положение. Много от техните системи предварително, защото не са толкова лесни за транспортиране, са първите, които са били натоварени и изнесени. Това вече ти даваше усещането, че има недостиг или че те предварително, защото не са глупави, не чакат да загубят 35%, дори да не го осъзнават. По този въпрос, една от точките, която между другото сега излиза и от моята статия, която ако искаш можем да покажем отново на екрана, има една разлика, според мен. Смисълът е, че руснаците днес имат сериозен недостиг на противовъздушна отбрана. Но не чак толкова. Поне що се отнася до тези, които можем да изследваме, т.е. тези с далечен обсек, и тези, които сега виждаме. Панцирите, които са друг основен елемент, въпреки че не са единствения, но са много разпространен елемент в руската противовъздушна отбрана. Казах, че не е толкова, поне при тези системи, факта, че украинците са унищожили руски инвентар от началото на войната до днес. И че значително са намалили количеството, защото все пак руското производство продължава. По-специално, що се отнася до С-300, имаме това съмнение, че не знаем точно колко са. Една загуба, при панцирите обаче малко по-лесно да се разбере благодарение на тези кули, върху които ги поставят. Така че са по-статични и по-лесно се откриват. И едно изследване по този въпрос, което се базира на изображения на работата и на АЛПЕ, която ще намерите в статията, ако ви интересува, и тя също е базирана на сателитни снимки. По същество, това, което излиза, е, че с голяма вероятност днес Русия все пак разполага с по-голям брой панцири, отколкото в началото на войната, и че този брой е значително по-голям. Между другото, на тази снимка, която виждате, е едно от нападенията, които украинците правят срещу тези отбранителни позиции. Това е един от последните кадри от живота на този панцир. Така че казах, че въпреки че е вярно, че украинските атаки са унищожили все повече танкове през последната година, през последните 2 години, коридора към Крим
Въпреки това, изглежда, че според сателитни снимки, така че като броим основно тези разположени около Москва, разположени също така в Валдай, в другите производствени обекти, около летища и така нататък, оказва се, че всъщност излизат доста. Такова количество, което е много по-голямо от западните оценки за системите Панцир през 2022 година, като например тези на The Military Balance. Те брояха само 116 в началото на 2022 година. И ако смятате, че днес около Москва намираме поне, да бъдем точни, 75 плюс десетки на всички други места, оценката е, че има около 200. На територията на Русия, значи не в окупираната Украйна, плюс тези в окупираната Украйна и още няколко по руската граница с Украйна. Защо има тази разлика? Защото тези 200 можем да ги видим от сателит, тъй като са предназначени за защита на фиксирани инфраструктури. Значи в Москва, по кулите, по сградите, на летищата, до фабриките. Например, има няколко близо до известната фабрика на Алабуга, тази за дроновете Шахет. После, както ти каза, Мирко, много в Валдай, с други думи, фиксирани обекти. Фиксирани обекти обикновено са на кули. Също така, видяхте го, нали? И докарват с хеликоптер там, не е като да се движат сами. Ги разтоварват с тези гигантски съветски хеликоптери, които са, мисля, Ми-26, ако не ме лъже паметта. И ги поставят на покрива на сградите, практически в Москва. По същество, както можете да разберете, това е единственият начин, по който можем да ги броим по време на войната. Защото като стоят там с месеци на върха на кулите, така че вече, повтарям, това не е работа, която съм свършил аз. В смисъл, аз събрах всичко това. Но ако отидете да видите в източниците и всичко останало, ще намерите карти, на които анализатори, точно така, това е най-добрата, която можете да намерите, на които анализатори именно проучват сателитни изображения, които аз основно проверих, но по-голямата част от работата вече беше свършена. Можете да го направите сами, кликвате, намирате оригиналния източник, има снимки и така можете да проверите това. Много интересно да отидете и в Google Earth, защото Google Earth ви позволява да се движите напред и назад във времевата скала. По същество да видите стари сателитни изображения. И можете да откриете кога са били издигнати тези кули, онези панцири отгоре, кога са ги добавили и до кога ги е нямало. Например, благодарение на това успях да изчисля, че в началото на 2023 година, представете си, около Москва е имало само 7 на фиксирани позиции. Защото, както споменахме по-рано, украинската заплаха за Москва през 2023 година, а особено в началото на 2023, беше почти нулева. Днес са 75. Само тези, които можем да потвърдим. Най-вероятно има и други, защото има кули, които са в процес на строеж. Сега имат 3 основни концентрични кръга и изглежда, че искат да ги увеличат до 7. Да, има такива, които виждате като ембрионални извън Москва, които практически тепърва се появяват и на тази карта ще ги намерите. Просто ви препоръчвам да активирате автоматичния превод на браузъра, между другото, защото когато после видите списъка, работи доста добре. Ще намерите категориите, да кажем, на противовъздушната отбрана. Така че не са само панцири, тези, които виждате сега. Повечето са панцири, но има и далекобойни системи. С-300 и С-400. Мислите ли, че в края на 2025 година, само да отбележа, че от тези далекобойни системи около Москва, ако за момент преминем да говорим за С-300 и С-400, имаше много в Москва. Колкото в около 2/3 от всички европейски страни от НАТО. Събрани заедно далекобойните системи като Patriot или SAMP-T, за да разберете количеството. Както и да е, руснаците държат да концентрират тези системи, за да защитят Москва. Което, между другото, прави наистина впечатляващо, когато украинците успеят да пробият тази отбрана, както стана тези дни. Потвърждава и политическата необходимост от отбрана и следователно в известен смисъл украинската стратегия. Добре, разположете 500 тук за сметка на други райони. Да, ние натискаме много, да. Да, точно на този конкретен участък. Казах в началото на този разсъждение, че според мен, от това, което успях да установя, не е вярно, че са загубили. Тоест, те все пак имат повече от тези системи, вероятно, от тези с къс обсек и не знам колко, но не мисля, че имат много по-малко от тези с дълъг обсек. Но знаеш ли, това е логичен аргумент, ако аз имам 200. Но относително са много по-малко.
Защото имаме... Трябва да покрия само границата, това е точно така. Ако сега имам 200, трябва да покрия до Казан. Точно тук има. Парадоксално, днес вероятно имат повече, отколкото преди. И почти сигурно с малък обсег повече от преди. Но относително, да кажем, спрямо заплахата от противника, Русия днес е много по-уязвима, отколкото през 2022-2023 година. Но много просто, защото ако преди, както казахме, трябваше да защитават, може би, само граничните региони, не знам, имаха няколко точка. В началото на войната, после първите дронове, които правеха няколко десетки изгорели парчета, малко по малко им пристигаха и така нататък и така нататък. Добре, значи винаги се е разширявала малко, но тази зона за защита никога не е стигала толкова надълбоко. Днес всъщност пристигат ракети в Казан, пристигат дронове в Чебоксари, мисля, че така се казваше последния град, който видях, който беше на 1000 и повече километра навътре в Русия. И така, все едно руското производство, което между другото дори от производствена гледна точка изглежда да се е увеличило, или поне запазено на тези системи. Защото иначе не можем да си обясним защо все още има толкова много от тях. Тоест, ако украинците публикуват видеа и снимки на поразени панцири, да признаем между другото, че не публикуват всички, тоест има все пак панцири, за които нямаме доказателства, но които са били повредени от артилерията. Или с други думи, за които все още не е излязло визуално доказателство. Молят ме да не тропам по бюрото, извинете ме, няма да го правя повече. Така да признаем, че не всички загуби се виждат по същество. Но все пак. Така че, ако ние ги виждаме и броим всички тези системи от сателит, това означава, че руските фабрики са произвеждали по няколко десетки всяка година. Поне. И това също не е толкова просто, ако се замислим. И в моята статия ще го намерите. Колко от тях са били произведени с дефекти? Те не защитават само Русия, например, така да се каже в кавички. Бяха и в Чечения, замесени в хаоса, когато удариха самолета. Какво беше? 0, не си спомням. Свалиха един самолет точно на Airlines, мисля, че беше 0. И накрая дори руснаците го признаха, мисля, че беше някакъв контакт за извинение. Путин каза, че са се извинили. А там беше направо един панцир. И по този въпрос, между другото, те също бяха разположени в Сирия. Може би някой се е върнал от Сирия. Възможно и да не е. Не, с това се занимавах аз. По това време бяха включени С-300 махнати и откарани. И нищо. Това го казвам, защото всъщност аз не удрям по бюрото. Това е нещо, което държа да ви разкрия. Не знам защо чувате този шум. Може би съм твърде... Мисля, че микрофонът е свързан с бюрото. Така че, когато дори само го удавиш леко, издава нещо като тум-тум. Може би така е по-добре. Помогнете ми в чата, ако се е подобрило, дайте ми знак. Сложих го върху подложката за мишка, може би е по-добре, но аз изобщо не пипам нищо, вижте. Аз говоря така, не докосвам нищо, ръцете ми са чисти и вдигнати. Казвах, че тези дни, особено с тези атаки, които видяхме срещу Москва, една част, поне да кажем от лагера анализаторите, коментаторите, после сътрудниците, които грубо описвам като проукраински. Добре, казвам го така, въобще за да се разберем, всъщност разпространиха тази теза, че по същество руската отбрана изобщо не работи. Те са малко, въобще те са фалшиви, неефективни са и какво ли още не. Според мен всъщност нещата са много по-реалистични и нюансирани в този смисъл. Преди всичко трябва да се има предвид дали руските защити, както много хора казват, не малко, а много, твърдят, че са напълно неефективни или нещо подобно. Ако беше така, тези атаки срещу Москва щяхме да ги видим още преди време. Защото е вярно, че през първите години нямаха обсек. Но вече от поне една година украинците имат обсек. И все пак Москва, поправи ме ако греша, Мирко, но допреди около месец имаше наистина малко големи успешни атаки. Имаше няколко случая, когато нещо беше преминало, мисля, че си заглушен, Мирко. Не в големия отбранителен пръстен. И трябва да се вземе предвид, че атаката срещу рафинерията е практически на границата на отбранителната линия. Това е в тази зона. Тук и честно казано, като си има предвид колко дрона са преминали при атаките в Украйна, имайте предвид, че украинците изстрелват 300 дрона.
Винаги е зрелищно, когато бъде ударена столицата, но попаденията са 5, 6, 7, 9. Говорим за много сходни проценти по отношение на Украйна и Русия за прихващане на дронове и от двете страни над 90%. Да, всъщност днес направих точно тази сметка, опитах се да направя, за голямата атака, тази от 18-ти, практически от преди няколко дни, и която без съмнение беше успешна. Това е очевидно. Невероятен успех, в смисъл такъв невероятен, именно защото допреди известно време не можеше да се повярва. Никога не успяваха да направят това, да пробият по такъв начин отбраната. Но от друга страна, внимавайте точно за този елемент. Тоест, ако погледнете и многото видеа, които излязоха за атаката срещу рафинерията, и ако се опитате да разследвате, което е малко по-сложно, както аз се опитах да направя, колко дрона украинците са изстреляли към Москва, в посока Москва, как може да се разследва това? За съжаление има само един източник, а именно този на, да кажем, Руското министерство на отбраната или на губернаторите на руските региони. Така че те казват, според тях, именно тази нощ толкова украински дронове са прелетели над региона. Или пък, например, кметът на Москва казва, че при тази атака 194 или 196, не си спомням точно, са атакували Москва. И тук са били прихванати. Така че единствените данни, които имаме за количеството, можем да ги изведем от това. Тоест, руснаците преди всичко разкриват само онези, които според тях са прихванати. Те не са като украинците. Украинците със сигурност ще си спомните, защото винаги говорите за тях. Бюлетините на украинските военно-въздушни сили правят разлика между оръжията, изстреляни от руснаците, и тези, които са прихванати. Руснаците правят нещо малко по-странно. Казват ти: само тази нощ прихванахме 300 дрона, колко са изстреляли. Аз го знам защо. Едуардо, добре, ама и ти ли го разбра? Когато казваш така, човек няма мярка и си казва: вау, да. После може би са минали още 100, да кажем. 100 може би не е голям успех. Ема никога не го казвам. Никога не го казвам. Но това е техника. Казвам само успешната част. И не ти давам мярка, за да кажеш: чакай, нека сметна нещо. Дали е минало добре или зле, другото трябва да се каже. Това е точно причината. Няма никакъв проблем с системите. Те не бяха предназначени за дронове, а за точкова отбрана, в някои случаи на доста късо разстояние, 20 км и подобни неща, които по това време не включваха дронове. Като какво? Всъщност ще видим, че имат много ограничения. Прочутия голям капак, за който направихме лайф и така нататък, парадоксално не е украински дрон. Имаме го. Това е руска ракета, вероятно, според изследването на Карло. Пускам клипа, за да покажа и ограниченията на това. Отивам там. Тук виждате, че камерата се фокусираше върху дрона. Не? Но всъщност сега ще се появи една червена стрелка. Гледайте внимателно сега. Мамка му, записах експлозия. Вижте тук, вижте. Боже мой. Да. Очевидно не е бил дрон, а между другото казвам, че според мен е един. Става дума за ПЗРК, т.е. за ракетен комплекс, който се носи на рамо. Може да е игла или по-новата версия, която се нарича Верба. Може също така да е панцир. Значи, в всички тези видеа, които виждаме тези дни за тази атака, по принцип има два вида действия при различните прихващания, които виждате с тази следа от дим. Или ракета от панцир, или ракета, която се носи на рано. Това са единствените два вида, които наистина сме видели да се използват. Има един интересен аспект, както казваше, че често чеченците използват преносимите зенитно-ракетни комплекси. Да, не сме ги видели по време на тези атаки, преди всичко руските въоръжени сили. Ето, МАМ-5. Ги видяхме по време на тези атаки. Преди всичко сухопътните войски ги използваха основно за защитата на Москва. Много екипи, да кажем импровизирани или не, а също така и малки групи мъже с преносими ракети. Както виждате, най-вече разположени по протежение на магистралата. После по пътищата, които обикарат около Москва и които, така да се каже, са срещу рафинерията. И от някои видеоклипове се вижда магистралата, пътищата, които обикарат около Москва
и които, така да се каже, са срещу рафинерията. И от някои видеа се вижда експлозията на тези екипи. Изглежда, че са съставени от чеченски части. Вероятно има чеченци. Доколкото знам, те са доста многобройни. В Националната гвардия това е една от задачите на частите на Националната гвардия. Така че може да са те. И между другото, няколко думи точно за този опит да се защитат с тези оръжия. Те не са най-подходящите, но все пак има смисъл да се използват. Ето това са преносимите ракети, създадени по време на Студената война, са налози на западните Стингър. Създадени за сваляне на хеликоптери или общо взето летателни апарати на ниска височина. Всичките, с редки изключения, които все пак използват радара, са обединени от начина на насочване. С инфрачервено насочване, т.е. търсят топлина, което ги правеше и все още ги прави наистина ефективни срещу хеликоптери и изтребители. И до днес, всъщност. Почти никой, когато лети. Само това е сравнението между топлинната следа и останалото, което е перфектно. Тук да кажем, че има цяла поредица от противомерки, но дори при тези ракети са разработени контрапротивомерки. Така че това е дуел, който продължава. Проблемът е обаче, че ако става дума за сваляне на дронове, дроновете, които използват украинците в тези случаи, са много спартански. Те са с бутален двигател, направени са от въглеродни влакна, от дърво, с други думи. Изработени са от евтини материали, с относително малки размери и са доста устойчиви. Както забелязахме, не падат веднага, когато бъдат улучени от куршуми, и особено с този двигател нямат голяма топлинна следа. Така че дори само това срещу този тип оръжие е доста сериозен проблем. Точно така, всъщност ще видите от видеата, много от които сме посочили като източници, немалко от тези изстрелвания, които се виждат. Изстрелванията, които виждате, между другото, се случват сред московското население, което е пряко засегнато от тези атаки. Още нещо, изключително забележително, дори почти забавно. те видяха хора, които се забавляват. Наистина се забавляваха. Сякаш гледат футболен матч. Освен това, ще добавя още една скоба. Според мен беше почти чудо, че може би нямаше дори един загубен живот. Имаше много ранени, доколкото си спомням, но нито една жертва. Или поне не е имало клане. За това съм сигурен, защото с всички онези дронове, които падаха и много бяха прихванати, някои прихванати по средата или някои се разбиха в сградите. Можеше да бъде много по-зле. И можеше да бъде много по-зле, за да завърша това, което казах преди. Особено защото изглежда не е било така. В крайна сметка не е била включена въздушна тревога и не е било наложено на населението да остане затворено или да отиде в убежищата. Тоест някой от тези видеа. Или с чеченците, които хвърлят група от... Заглавията са просто за да се представи територията като жертва и те се появяват. Точно така, това ми се струва един от случаите, в които съм пропуснал, разсеял съм се, но съм го изпуснал, нека видим, точно така. Това обаче може да е и нещо друго, не е сигурно. Вижда се хвърлянето. Не, накрая изглежда като мампац. Може да е нещо друго, тъй като идва доста високо като траектория, може да е и панцир. После ще видим. В един случай, в темата, която ти изпратих, единственият случай, и ще ви покажа как, успяваме наистина да удостоверим, че тази ракета е от панцир. За да завърша това, което казвах, не изглежда да е било издадено въздушно предупреждение, което да е задължило населението да се скрие на сигурно място. И толкова, че като гледате тези изстрелвания на преносими ракети, дори виждате руски военни, които се опитват да спрат колите. За да може войникът, който трябва да прицели преносимото оръжие, да има време да го направи. С хората, с москочани, които трябва да отидат на работа и нямат време да спират, има нещо сюрреалистично. Дори пътят не е затворен. Вати направили се само една малка, сложили се конуси и ги караха да обикалят около тях. С всички рискове. Разбира се, че ние тук се усмихваме, но можете да си представите, ето тази снимка е точно това, за което говорех. Добре, ако успеем да увеличим добре прихващача в полет. Днес малко се забавлявах, опитвайки се да разбера кои са на видеята и снимките. Случаите с панцир и случаите с мампац. Също така, защото имаше цялата тази дискусия за панцирите, че не работят, исках малко да задълбая. Това за сега е единствения случай, за който съм достатъчно сигурен, че е панцир. Защото ако погледнете добре тази ракета в полет, основният признак е, че можете да видите два етапа. Тоест има едно черно парче отзад, голямото, и едно по-малко парче, прикрепено отпред.
Това са прехващачите на панцир в началната фаза на полета. Те имат два етапа. След известно време задният етап се отделя. Това може да изглежда като ракета от панцир, който все още не е достигнал момента да се отдели. Освен това, направих едно сравнение. Сравних пикселите на снимката с пикселите на украинския дрон, който би трябвало да е FP1, ако не греша. Този, чието размери са доста добре известни, защото са правени много снимки на FP1. Като дължина изглежда съвместим с ракета от панцир, който е много по-дълъг от игла, така че в този случай може да сме доста сигурни. Когато няма, така да се каже, снимки с такова качество. Ако искате да се опитате да разберете дали са ракети от панцир или са преносими зенитни ракети, има само два. Точно така, това трябва да е дронът, този вдясно, в този случай, който много прилича на Юти, който е този вляво. Казвах, че ако искате да се опитате да разберете какъв тип прехващач има в тези видеа, обикновено преносимите зенитни ракети имат тази характерна следа от дим, която е много назъбена. И летят по доста неравномерен начин. Защото преносимите зенитни ракети завиват, точно така. Завиват и следват целта. Те имат само една повърхност, която обикновено маневрира с елероните. И затова трябва да се въртят около себе си и да завиват по доста странен начин. Ако ги гледате на забавен каданс, ще видите това. Докато прехващачите, като тези на панцир, летят по много да кажем, преди всичко мисля и по-бързо, но най-вече по-равномерно. И оставят при равни условия на вятъра следа, която е малко по-права, малко по-директна, така. Освен това, ако видите тези прехващачи да тръгват от по-високи позиции, ако са от кула, почти винаги това са панцирите, които са поставени по кулите. Ако са от върха на сградите, има известни съмнения, защото понякога дори и ракетите, изстрелвани от рамо, се изстрелват от върха на сградите. Но ако ги видите да тръгват направо от улиците, от много неподготвени позиции, точно там е много вероятно да са ракети, изстрелвани от рамо. Защото освен ако руснаците не са докарали панцир точно в този момент, на импровизирана позиция, това е малко вероятно. По-скоро е много вероятно да са изпратили екип там с пикап с двама души и 4 игла в багажника, за да окажат своята подкрепа. Имайте предвид, че тези дронове летят много ниско над сградите, така че дори сега, когато са сложили панцер върху покривите, панцера може и да не ги види, защото под нивото абсолютно не е под нивото. И вижте това, например. Т.е. беше на 10 метра над сградата, за да добиете представа. Така че, парадоксално това... Между другото, трябва да е един от дроновете от нов украински модел, много по-бърз. Както видяхте... Видях и дронове, видях реактивни дронове. Да, от някои видове, добре. Защото винаги е много смешно. Затворихме кръга какво е реактивен дрон. Това е ракета. Защо го наричаме реактивен дрон? Никога не съм го разбирал. Защото вече сме свикнали, еволюцията се върна назад, да. Дрона стана... Ще наричаме танковете един ден дронове с екипаж, в крайна сметка, вероятно, или нещо такова. Защото вече има тенденция всичко да се превръща в дрон. Нали? Ако се замислите, понякога това е малка крилата ракета. Да, и те ги наричат дрон ракети или реактивни дронове видях. Това са ракети, т.е. можем да използваме и тези термини. Ето, това обаче е друг случай. Това са дроновете от типа шахет, които украинците също са разработили. Дронове, които по същество са подобни на шахет. Така че това са най-разпространените, които използват в тези атаки. Това са първите два, които видяхме на онази малка инфографика. Тези, или да кажем, имам ефективните и безшумните. От това, което имат възможност да науча, между другото, вчера вечерях с един, който се е бил в Украйна. Малък спойлер за нови нашивки, да кажем не. Нови нашивки отчасти дроновете, които пускат в Украйна, са за насищане. Тези, които отиват повече към целите, забележи се от новия тип. Или тези мини, да кажем, крилати ракети, по-класическите. Те ни трябват много за насищане на отбраната, също така са по-евтини, т.е. накрая са направени практически от шперплат, нали? Пластмасови материали, наистина неща с много ниска цена.
Затова е нормално и от двете страни 90% от дроновете да бъдат прихванати, защото поне от 500 дрона, поне 450 са практически за жертване. Вече знаеш, че ще бъдат унищожени, че всички ще бъдат прихванати. Те са нужни именно за да наситят района. Това нещо. Да. Между другото, и украинците, и руснаците използват също така доста дронове примамки. Тоест, изглежда, че дори нямат бойна глава и просто летят, за да... Има дори сфери на Люнебург, които служат дори за отразяване на сигнала, така че да изглеждат по-големи. Повече, отколкото са в действителност. В крайна сметка има много, които изпълняват само тази роля, така че е напълно нормално да се губят толкова много от тях. И във всичко това, да, както казахме по-рано, защитите, които използват руснаците, но такива, които всъщност съществуват по целия свят. Тоест, внимавайте с изводите. В крайна сметка, не са само техните слаби или нещо такова. Тоест, вероятно, подобна атака, насочена към която и да е европейска столица, ще видим много повече в Рим. Да кажем. Но числа като 490 от 500, защото 10 са паднали сами. В смисъл, какво искаш да прихванеш? Но дори ако наистина съсредоточим всички системи, които имаме, всъщност, дори ако ги сложим всичките там и се подготвим, вероятно ще преминат още повече. Защото очевидно руснаците имат малко повече, подготвили се и така нататък и така нататък. Така че, внимавайте. Проблемът е, че, както казахме, това е категория оръжия, особено по отношение на цена, ефективност и брой, която е трудно да се противодейства ефективно. С онези системи, които са се появили, всички те са рожба на системите от Студената война. Тоест, самолети, хеликоптери, понякога като противници, а после малко по малко са станали също и противници. Самите ракети или дори балистичните ракети, например. Тоест, парадоксално, руската отбрана в Москва може да бъде доста впечатляваща срещу, да речем, не много напреднали балистични оръжия, но да изпитва повече затруднения срещу вълна от дронове, изстреляни срещу нея. Да, просто за пример. Ако бяха изпратили 50 F-16, вероятно малко от тях щяха да се върнат обратно. Абсолютно това имам малко съмнение. Тоест 50 F-16, ако тръгнат от украинската граница и се опитат да стигнат до Москва, почти сигурно никой няма да премине. Никой няма да стигне до Москва. Може би могат да опитат да летят много ниско, но тогава изпращаш дронове, после стигат там, какво правят? Опитват се да оцелеят до завръщането. Така че, да, точно това е смисъла. Тоест, срещу тези заплахи, да кажем от старо поколение, тези системи все още са изключително мощни. Всъщност, двете авиации, както сме говорили и друг път за тази война, дори не могат да проникнат дълбоко в територията на противник. Не сме го разбрали. Украйна, въпреки че имаше стари системи, беше страната с най-голям брой противовъздушни системи в Европа. Да, Украйна изобщо не беше, да кажем, слаба. От тази гледна точка трябва да се каже и, че самата Европа е особено слаба в тази категория. Но Украйна имаше, между другото, и системи, които бяха най-добрите. Да кажем, от последния период на Съветския съюз. Така че, разбира се, са минали няколко години, но това не бяха системите, които имаше Ирак. Не е като F-16 да е някакъв младеж, точно така. И това. Каза го. Ние не се виждаме да пишем или да свирим, те са на 40-50 години. Ако вземеш старите блокове, те са горе-долу даже може би последните системи. Какво е S-305? Те са дори по-нови от някои F-16. Да, не, за вас е S-300. Тогава, тези, които Украйна има, всъщност са от 80-те години, но първите F-16 са дори по-стари. Така че, може би тези, които им дадоха днес, също са от 80-те години. Докато S-300, които все още използват руснаците, например, са от 90-те години, началото на 2000-те, като максимум. И сега не сме споменали един последен много важен фактор, а именно разходът на боеприпаси. Тук също има цяла теория, според която руснаците изпитват затруднения срещу тези атаки, защото им липсват боеприпаси. По този въпрос, всъщност, аз нямам абсолютно никаква представа. В смисъл, никога не съм намерил начин. Разбира се, да се опитам, така да се каже, да изведа това заключение.
По този въпрос аз се съмнявам от логична гледна точка. Руснаците имат склонност да свръхпроизвеждат, дори да трупат и стари боеприпаси, което дори не би било разумно, нали, преди да ги изразходват, т.е. да използват отново стари боеприпаси. Второ, не е като руската отбранителна система да е била подложена на напрежение преди, практически до последната година. Ето да кажем и сметнете, Че това е едно нещо. Панциев, Бук и така нататък, те трупат тези системи от десетилетия и имат склонност да прекаляват. Що се отнася до боеприпасите, според мен това са теории, които са много трудно защитими в този смисъл. Освен това, почти всички руски системи са съвместими, като остават, разбира се, съвместими и с старите модели боеприпаси. Така че, например, има С-400 с най-новата версия на ракетата, която достига до 250 км и така нататък. И може би произвеждат малко бройки годишно. Но после наистина ли същият С-400 като единица може да изстрелва и стари прехващачи, произведени през 90-те години? Те стигат по-близо. Но ако трябва да свалиш дрон, Да кажем, няма да изхабиш боеприпас, който струва много. или дори, както сме виждали често, ги изстрелват и като оръжия въздух-земя. Някои от тези стари прехващачи с С-300. Често, разбира се, не мога да знам със сигурност. Но както казваш ти, Мирко, има някои елементи, които ни карат да си кажем това изглежда малко. Честно казано, за това мога да сложа ръка в огъня, че е немислимо. Браво на другия. Ако вземеш предвид и това, че много от тези системи, които сме виждали, особено тези с къс обсек, изглежда са се увеличили като брой единици. Трудно е да се повярва, че вече е имало критичен недостиг на боеприпаси за тези системи. Например, за панцирите, това, което правят, е да продължават да произвеждат други системи, без да имат боеприпаси за тях. И това също ще бъде проблем. Трябва да се каже и, че не е лесно да се снабдяват панцирите на покрива на сграда. Но това е проблем, за който се чудя. Как стои въпрос? Защо аз гледах малко от тези видеа и не видях да носят заедно с панцира много съндъци с боеприпаси или нещо такова. Така че не знам колко презареждания имат горе. И трябва да се каже също така, че атаките с дронове изразходват много боеприпаси, наистина много. Тоест може да приемете за сигурно, че всички, които има заредени, ги изпразва за минута. Но между другото, това е проблем, който имат и украинците. Ето, нека направим и украинския паралел, защото през цялото време говорихме за Русия. При последната атака, която беше извършена от руснаците и която включваше почти 80 ракети, процентът на украинско прихващане беше изключително нисък. Само 7 от 79 или 78. Нещо такова. Говорим за прихващане от около 10%. Защо? Защото повечето бяха балистични. И този проблем е огромен. Това е същия проблем, който според мен и руснаците предвиждат. Виждам военните блогъри да казват, вижте, сега пускат дронове, но след малко и те ще започнат с балистични ракети. И това наистина ще бъде проблем, защото прихващането на такива става проблематично. Имаш практически същия проблем, какъвто имат и украинците. Не е случайно, че се опитват да си направят Patriot у дома и честно казано, това не е нещо, което можеш да направиш толкова лесно. Не мога да ви кажа кой, но получих видеа дори лично на изстрелвания на Пейтрия в Киев от човек, който се намира близо до позицията. И честно казано, почти всички прихващания се проваляха. Това беше точно периода, когато бяха атакувани с орешник и така нататък. И има недостиг, голям недостиг на боеприпаси. Мисля, че украинците все още не са готови с разработването на прочутото не. Фламинго и така нататък почти не се вижда. Те разработват нещо друго зад Фламинго, както ви казах преди 7-8 месеца. Това е по-скоро една рекламна находка, защото беше наистина много грубо направено. И междувременно отслабват, печелят време и отслабват, нали, руската отбранителна система. Но ако всичко върви така, следващата фаза са моите балистични ракети собствено производство. Може би с по-добър обсек. Но това ще създаде много проблеми, защото вече те поставям в положение, в което нямаш, така да се каже, своите отбранителни системи.
в най-добрия случай, и боеприпаси. И обикновено тези атаки винаги са предшествани от атака с дромове, точно както правят руснаците. Така че, ако искаме да спекулираме какви ще бъдат следващите стъпки в тази руска еволюция, аз вече го бях направил преди 2 месеца. Тоест, създаваш извънредна ситуация в коридора, предизвикваш преразтягане на руските отбранителни системи, започваш да атакуваш столицата, която те са принудени да защитават и затова разполагат още системи там. Следващата стъпка е неизбежна. Ако наистина искаш да нанесеш щети, защото в крайна сметка, нека си го кажем, удря се, в рафинерията се виждат малко пламъци и така нататък. Това не са щети, които променят войната. Политическото въздействие, според мен, за руската репутация, вътрешна и външна, има много по-голяма тежест от физическите щети, които са нанесени, защото все пак дроновете нанасят много малки щети. Ако наистина искаш да нанесеш щети, ти трябва нещо съвсем много по-голямо, за да успееш да причиниш щети. А това много по-голямо все още го няма. Но доколкото знам, то предстои да дойде, после аз дигам ръце. В смисъл, не че желая такива сценарии, защото две държави, които си разменят такива балистични ракети със среден обсек, тук същите ескалации са на прага. И мисля, че ескалацията е точно това, което те търсят. За да видят дали може би ще успеят да въвлекат външни участници. Или, според мен, това е моя теория, украинците се опитват да пренесат войната, буквално. Какво беше специалната операция в сърцето на Русия в един безспорно труден момент? Обща е мъглата, която управлява банката и така нататък, напоследък болна. После ще видим дали ще се върне, дали ще направи нещо и така нататък, защото това е момента, върху който трябва да се наблегне, идната зима. За украинците би било проблематично да се справят с атака върху енергийната система. Затова, както казахме в началото, да накараме руснаците да изразходват възможно най-много ракети. Защото тут трябва да отговорят, защото вътре в страната има искане за твърд отговор. Сега ти е изгодно да го направиш, тъй като те нямат чак толкова голямо производство на ракети, поне не за да се върнат на нива от 100 ракети на всеки 2 дни. Ако ги изразходват сега, за да отговорят, защото трябва да отговорят, трудно ще им останат. За една голяма зимна кампания това е всичко или нищо, в известен смисъл. Да кажем, че гледано от тази гледна точка, може би има смисъл. И ти говори. Можеш ли да кажеш нещо и за Фламинго? Сетих се, че, добре, ще си спомните, преди няколко седмици имаше атака с доста известен Фламинго срещу фабрика в Русия, с което Фламингото отново стана актуално. Да, но това са атаки срещу доста изолирани цели. Да, че го правят и че операцията казва много за тези ракети. Видях го в социалните мрежи и дори направих тема точно по този въпрос в медиите, включително и в италианските всекидневници. Така че те наистина имат този медиен ефект. Както заради името, така и заради това, че в един момент бяха отцветени и заради факта, че на практика са награди. Круизни ракети Лакручера според украинците, между другото, се произвеждат в много голям брой, според тях. Но ти казвам. Виж, защото направих проучвания, като взех всички украински цитати, те вече през септември-октомври миналата година заявяваха производство от 100-120 ракети на месец. Направи си сметката. Минаха 9 месеца и вече трябваше да са изстреляли 1000, 1200, 1400 от тези Фламинго. Атаките се боят на пръстите на 2 ръце и то на усъкатени. Преди последния, ако не беше, бях видял. Много интересен анализ, между другото, от един украински сайт, който беше наистина ядосан за това нещо. И вижте, не... Така че има много критики, но и аз, и президентите казваха, извинете, казахте 100-120 на месец, вече бяхме 80 през август миналата година. Да сметнем къде са. Същото е. Проблемът е от началото на войната. Двете министерства на отбраната започнаха да казват, че свалят по 20 самолета на ден, може би ще продължи месец. Кой знае? Накрая си вярват. После минават месеците и човек започва да се пита как, точно като този анализатор. Но и аз отидох, както направи и Мирко, както може да направи всеки. Отидете и вижте, потърсете точно случаите, които винаги се рекламират, разбира се, за атаки с Фламинго. Вижте колко Фламинго са оцелили целта. Защото, между другото, имат добра експлозивна мощ.
Обикновенно, когато се случи такова нещо, веднага излизат сателитни снимки. Излиза нещо, сега говоря ориентировъчно, има дозина, но може би дори съм прекалено оптимистичен. Дозина фламинго, които са оцелили целта от 22 за които се казва, че са били прихванати. И всички останали. Или руснаците прихващат 99,9999% от стотици фламинго, което не ми се струва голяма победа за Акрон. Или по-вероятно, просто не успяват да ги произвеждат в достатъчни количества. А ти? От това, което ми казаха добре информирани източници, още тогава ми казаха, виж, това е голяма пропагандна бутафория. Осъзнахме, че изостават много, т.е. че в случая с Боче не стигаха до никъде. Крайна сметка стана така, че го направихме малко набързо, за да се опитаме да направим нещо. Всъщност това ни даде нови импулси, нови идеи и така нататък, за да създадем нещо различно. А това различно е това, което те произвеждат, тестват и така нататък. Но, казва, вече сме ги произвели, има 50-200, използваме ги. Разбира се, да. Но освен това, единствената силна страна на това оръжие, т.е. само по себе си не е безсмислено. Според мен. В смисъл, какво е фламинго? За разлика от това, което много хора мислят, именно в традиционните медии, които съм чел повече и повече, това не е напреднало свръхтехнологично оръжие. Това е наистина спартанска ракета, направена по напълно импровизиран начин, голяма, сравнително бавна, субзвукова, направена с учебни двигатели, които купуват от цяла Европа. Така че все пак е гениално като идея, т.е. икономично. Да, не, т.е. един КПК практически. Един КПК, един град. Да. Не, т.е. един КХ практически, един КХ за бедните. Внимавайте обаче да не го представяте като нещо трудно за прихващане, смъртоносно. Единственото му предимство е обсегът, който изглежда добър, дори да е ограничен. Никога не е стигнал до там, както казват, но все пак експлозивният заряд отиде доста далеч. И най-вече трябва да е леснотата на производството, но всъщност не ми се струва, че виждаме тази голяма лекота за сега. После, може би ако мине месец, наистина ще пуснат по 100 на година, 50 дори, по едно на месец, нещо такова. Тогава добре, дори да са лесни за прихващане. На вас, на всички цели, които руснаците в радиус от 1000 км от мен. Да се играе канала. Но като говорих с много добре информирани хора, дори в Украйна, ми казаха, виж, това са тези, които сме произвели. Правим голям шум около това, така че когато правим изстрелването, правят мега видеото и така нататък, действително произвеждаме нещо съвсем различно. Съвсем различно. Така че вече сме... Когато излезе, аз казах, вижте, това е историята, Бели и така нататък, но това е една бъркотия. Направено там, с това, което можеше да се направи, даде добри идеи, защото все пак сега не става въпрос и за руските възможности да възпроизведат такъв тип ракета. Но в крайна сметка най-добрият избор са балистичните. Те са по-лесни за изработка, все пак в Украйна има голямо наследство от знания за производството на балистични ракети. Така че това е абсолютно в техните възможности. Между другото, от това, което съм видял, балистичната ракета, която Украйна се опитва да разработи, в крайна сметка, по-скоро, наскоро. Което мисля, че това, за което всички се позовавахте, което е на Firepoint, както го наричате. Мисля, че беше FP7 прототип. Във всеки случай моделът днес е известен с тази абревиатура. Това е същата компания, която прави и Flamingo. В крайна сметка, тя е тази, която прави тези нови ракети, а между другото прави и онези дронове, които видяхме по-рано. Прави всичко. Това е въпрос. Те се опитват да разработят балистични оръжия. Сега ще ви кажа какъв е моят извод. Ето, после проверете това малко. Очевидно е прототип, така че не е по-лесно, но от това, което видях, те започват от там. Дизайнът е по същество на прехващачите на S-300 и S-400. Имаше този диаметър. Това са балистични ракети, не гигантски, и от тях се опитват да ги превърнат в балистични оръжия, които обаче да удрят по земята. Добре, което между другото, както вече сте забелязали, се прави с някои прехващачи, точно прехващача на S-300. Така че не е чак толкова странна идея, това е нещо, което вече е било замислено. Очевидно обаче иска да направят ефективно оръжие, а не просто временно решение, като използването на S-300 за удари по земни цели. FP9. Вместо това, не знам и трябва да се каже тук, да. В X... Това са тези тук и също така ги познаваш. Експертизата, която имаш у дома, се основава на нещо познато. Тези, които виждаме, би трябвало да са Flamingo на снимката. Може би отдолу е сложил и FP, да видим, да, ако минеш върху бинго.
ФП 5 и после има ФБ. Ето го тук. Ето го, би трябвало да е много подобен. Ако видите как е измерил диаметъра, сравнете го с диаметъра на прехващачите на C300 и C400. Разбира се, това е именно заключението, до което стигнах аз. Смисълът обаче е, че от всичко, така да се каже, руската противовъздушна и противоракетна отбрана в крайна сметка не е никак лесно за никого да сваля балистични оръжия. От една страна, трябва да се каже, че най-вероятно няма да разработят балистично оръжие, което да е толкова трудно за прихващане. Тоест, например, Искандерите са преминали през много по-дълъг и скъп процес на разработка. Това са почти балистични оръжия, така че могат да следват траектория, която е малко по-трудна за прихващане. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Те имат и примамки, така че е възможно, ако успеят, в смисъл ако успеят по същество да ги пуснат в производство, да кажем в рамките на една година. Например, това може вече да е идея. Не че са онези оръжия, ето, супер непобедими оръжия, които със сигурност ще се опитат да ги продадат. Така. Със сигурност от 100 изстреляни ще прихванат 90, но 10 от тези с предварително насочване са по-добри от 10 дрона. Да, но не само това, а вече 90 от 100 не е чак толкова лесно. И да изстреляш 100 също е много трудно, между другото, позволи ми. Дори простите са наистина труднието. А преди да преминем също и към отговаряне на вашите въпроси и така нататък. VPN и после Nord. Айде, това също е доста голяма идея. Исках, ако мога, да отговоря на един въпрос, който видях от Флавио, който пита: може ли любезно да обясните защо балистичните ракети са толкова трудни за прихващане? Само с две думи, нека вземем най-обикновената балистична ракета в света, която може да е, например, първата, която украинците успяват да направят. Защото пак би било трудно. Ако един обикновена ракета, като например Фламинго, крилата ракета, изстреляна от Украйна към Москва, трябва да измине целия път именно над руска територия, по време на този път тази ракета е доста бавна, защото ракетите, които летят, да кажем, в атмосферата, крилатите ракети, имат много по-значителни ограничения на скоростта от балистичните, така че са много по-бавни. И най-вече, ако се замислите, може да бъде свален или прехванат, може да се опита да бъде прехванат в много моменти от този път. Тоест, може да бъде засечен над Курск, може да бъде засечен по-нататък към Воронеж, може да стигне до Москва и да бъде прихванат от отбраната на Москва. А един балистичен, дори най-простият в света, изстрелян, да кажем, от Киев или от границите на Украйна, който има достатъчен обсег да стигне до Москва. Голямата част от траекторията всъщност преминава извън атмосферата. Или поне много по-високо от обсега на по-голямата част от отбраната. За да дам и малко исторически контекст, Скъд ракетите, които не бяха върха на технологиите, иракските Скъд, първите Patriot имаха сериозни проблеми да ги прихващат. Да, по този въпрос, ако има интерес, точно по това съм писал. Има цяла история, включително и за това как имаше изслушване в Американския сенат, загинаха и какво беше 40-60 американски войници ли бяха. Имаше една казарма, да, която беше ударена. И така, това е един от факторите. Другия, много по-прост всъщност, е скоростта, която е много по-лесна за унагледяване. Тоест, именно ракетите, тези крилати ракети, т.е. не балистичните, по същество са безпилотни самолети. Ето, нека ги наречем така. Те имат двигател, който обикновено е реактивен и затова скоростта им е приблизително такава, а най-бързите достигат свръхзвукова скорост. Добре, но вече са по-скъпи, използват се само в специални случаи. Балистичните от друга страна също са много прости, като например германските В2. Ако се замислите, това са ракети, които след изстрелване, не точно вертикално, разбира се, а по определена траектория, именно балистична. След като излязат от атмосферата или достигнат много голяма височина, те имат предимството да падат с огромна скорост, тъй като са подпомогнати, разбира се, и от гравитацията. Това означава, че прихващането им е напълно различно от другите оръжия. Така че... Според мен това е най-лесният пример, за да разбере човек, който не разбира или не е запознат с тези неща. Представете си мен и Едуардо, че си хвърляме топка и сме един срещу друг. И си представете, че същата топка вие трябва да я хванете, но той ми я хвърля отстрани. Трябва да имаш време да... Трябва да започнеш да разбираш кое е. Освен това има и скорост на
експлозията, смисъл, когато една ракета се опитва да удари другата, има експлозия. Тази експлозия има скорост. Ако тази ракета лети с Мах 12, парадоксално е по-бърза от разширяването от самата експлозия. Но всъщност това е една от причините, една характеристика на противоракетната отбрана, която я няма при другите защити, които видяхме по-рано, които са по-скоро предназначени за самолети, хеликоптери, дронове включително. И днес, т.е. тези защити работят, както каза Мирко. Сега, защитната ракета, да кажем прехващачът, се опитва да се доближи до ракетата, която трябва да удари. Да избухне в точният момент и да я обсипе с шрапнели. И ако всичко върви добре, тази ракета или пада, или избухва. В крайна сметка, достатъчно е да й нанесеш малко щети. Всъщност, повечето от тези ракети имат такива фрагментационни ефекти. Те са специално проектирани така, което между другото не ги прави ефективни за други приложения, а само за тези конкретни случаи. Сега разбирате, че това е възможно. Може би със самолет. Но ако трябва да прихванеш нещо, което не пада вертикално, а почти вертикално и се спуска надолу. Със скорост Мах 5, Мах 6, Мах 12, а ако е междуконтинентална е още по-зле. Разбирате, че наистина нямате никакво време, за да синхронизирате експлозията така, че бойната глава да бъде поразена от шрапнели. Така че, за да обобщя, това е характеристика на много оръжия, които обаче са разработени като противобалистични оръжия, като например Patriot, тези, които съществуват днес. Там прехващачът вече няма експлозив като основен механизъм за унищожаване на падащия балистичен обект. Но те се опитват буквално да се блъснат в него, т.е. се опитват да разберат къде пада. И се насочват срещу него. С противоположна скорост, като основно се издигат, докато балистичният пада. И го унищожават с кинетичната енергия от удара, която е изключително висока, защото се движат с огромна скорост. Обаче, защото го прихващаш, да кажем, в най-високата точка на неговата балистична траектория, което е най-бавният момент преди да започне да ускорява. Дори израелските системи успяват да извършат екзотично прихващане, но по някакъв начин... Да, извиняй, че те прекъснах, но не, защото всъщност Patriot е повече за фазата на падане. Докато този, който току-що спомена, е още по-добра система. Да кажем за прихващане на балистични ракети, което е прихващане извън атмосферата. Но това не работи с всички, защото някои балистични ракети, тези с по-къс обсек, дори не излизат от атмосферата. Така че, например, срещу тези обмените... Правил съм лайвове с Ланцара, където обясняваме всички тези неща с графики, видеа и така нататък, така че намерете и гледайте тези лайвове. Защото това не са лесни неща за обяснение. Ако няма анимация или нещо подобно, сега набързо намерих една, горе-долу, смисъл е такъв, но има и по-сложни неща. Има и планиращи апарати, при които практически веднъж, щом излезе почти извънземната атмосфера, почти се носи, за да използва това. И там трябва да правиш извънатмосферни прихващания, с които се справят израелски системи. И то не винаги. Да, не това... Но да кажем, че... Обикновенно наистина има двоен залп. Изстрелват се повече ракети, за да се опитат да прихванат една, за допълнително подсигуряване. Не приема и зададеност, че първата ще оцели целта. Не е лесно. Да, може би заслужава отделен лайв. Всъщност, мисля, че вече има такива в канала. Има ги в изобилие, обяснява се. И аз съм говорил за това тук веднъж. Ако превъртите назад, ще намерите мой лайв тук с Мирко, който направих, за противоракетната отбрана, който не беше изцяло посветен на това. Но до голяма степен да, защото се говореше за Patriot, както в войните преди войната в Украйна, така и във войната в Украйна. Така че ако ви интересува, лесно ще я намерите в канала Parabellum. За да отговоря на въпроса, че после ще го изпусна. Директна война между Русия и Европа все още остава малко вероятен сценарий. Абсолютно да, това е тясното място. Тоест, руснаците дори да искат, не са в положение да ударят някои от европейските доставчици на Украйна. Защото би се отворил много по-опасен сценарий, отколкото ползата, която биха получили от ударянето на тези производствени центрове. Така че, може би, идеята на Украйна не е да събори Русия или нещо подобно, грандиозната окончателна победа. Но по-скоро това е портал в ситуация, в която си видял нито ти, нито аз можем да излезем от тази история. Защото ти не можеш да удариш Европа, аз мога да ударя теб и ти удариш мен. Нека сключим споразумение. Да, това може да е, това е стратегия за изход, но знаеш ли, преди руснаците да стигнат до това ниво на приемане, да кажем, на нещата,
Първо, никой не е казал, че ще го направят. Това е нещо голямо за преглъщане. Второ, много вероятно е преди това. Ще ти отговарям 1000 пъти, удряйки все по-силно. Но аз го казвам, че бомбардировката на Таспина приключи. Информират ме. Ето, аз вярвам, че фактора, дори и вътрешния на морала, има голямо значение. Украинците вече 4 години търпят бомбардировки, така че до някъде са свикнали, в смисъл по-лошо от това, което се е случило. Трудно е за руснаците. Това е първият път, когато започват да изпитват какво означава войната в Украйна, която се превръща в война в Русия. И говорим наистина за много малко. Става въпрос за няколко дрона, няколко експлозии, малко проблеми с горивото в Крим и подобни неща. Все още е почти нищо в сравнение с това, което се случи в Украйна. Представете си, ако тази история се засили. Може да проработи и в двете посоки. Може да проработи и на политическо ниво, където хората казват стиля. Минаха 5 години и може да стане само по-лошо. Или може да има и ефект на сплотяване около знамето. Може да има грешка при удар с украински дрон, който наистина удря училище, или нещо друго, или паметник, или нещо, където парадоксално има обратен ефект. Същия обратен ефект, който имат и руснаците, когато ударят църква или цивилна цел. Или момиченца. В Украйна това има ефект на обединение около знамето парадоксално. Повече от страха. Хората преодоляват страха много бързо, с гняв. Ако ме изплашиш, защото сриваш енергийните системи, да, ще се насеря от страх и ще стоя на студено. Ако точно по средата сложиш търговски център, църква или нещо подобно, това плаши. Предизвиква гняв, а гневът премахва страха. И това са фактори, които трябва да се вземат предвид. Да, т.е. преди всичко достатъчно е да погледнем самия този конфликт. Казахме, че Украйна беше тежко засегната през всички тези години. Със сигурност това не проработи от тази гледна точка за руснаците. Тоест не беше... Това не е нещо добро все пак. Население, което се надига и принуждава правителството да се предаде. Това е малко като химера. Нека потърсят в съвременната история поне толкова държави, които поемат по пътя на стратегическото, изключително бомбардиране, на което днешните ракетни атаки са еволюция. Не, че е проработило много, ако искате да чуете моето мнение. Да кажем, в съвременната история често се мисли, че така ще се постигне капитулация. Но много пъти се получава точно обратният ефект, който описа Мирко. Стратегическите бомбардировки срещу Дрезден, например, или запалителните бомбардировки на Малори. Що се отнася до британските масирани бомбардировки, но не само. Да. Не го направиха. Т.е. те постепенно пречупиха индустриалната система, но накрая битката се водеше пред портите на Берлин. И скоро щеше да се наложи инвазия в Япония. Ако искаме да кажем... Първоначалната цел, която беше, да кажем, и то ясно заявена, да се удари морала, в този случай на германското население. Тоест, да се накара населението да каже: стига, няма повече война. Да убием Хитлер и така нататък. Това, разбира се, не постигна никакъв успех, а цената беше огромна и с масови жертви, разбира се. Парадоксално е, че когато използваха същите оръжия, за да се опитат да ударят рафинериите в края на войната, а след това и фабриките, което продължи още по-дълго, в този случай ефектите вече бяха по-осезаеми. Но ето, може би дори и там не бяха чак толкова решаващи, ако питате мен. Ето. Трябва да се каже, че връщайки се към настоящето, какво биха могли да постигнат украинците с тази кампания срещу Русия? Така че от една гледна точка това може да бъде, така да се каже, контрапродуктивен аспект. Тоест, рано или късно, за съжаление се надявам да не се случи, но е напълно възможно да се случи, жертви сред цивилното население, кланета, ракети, които падат върху жилищни сгради. Още днес има жертви сред цивилното население, кланета, ракети, които падат върху жилищни сгради. Още вчера видяхме, че някои от тези дронове се разбиха. Говорим за бомба. Там, казвам го честно, не искам да виждам двойни стандарти. В смисъл, че ако руска ракета, която се опитва да прихване украински дрон, удари руско училище, вината е на украинците. Както е вината на руснаците, ако един Пейтрия, който се опитва да прихване руска ракета, удари. Така че никакви двойни стандарти в този смисъл. Да. Беше като случая, спомням си, че имаше атака през 2023 година, мисля, срещу цел в Крим, близо до Севастопол, от страна на Украйна, с Атакамс,
който в този случай беше оборудван с касетъчна бойна глава. Руснаците прихванаха този Атакамс и бойната глава се отвори, като част от нея падна на плаж, пълен с летовници. Имаше много ранени и няколко загинали. А най-вече излязоха наистина ужасяващи видеа. И всичко мина добре, защото беше, и аз си спомням, Че много хора казват, че те са го прихванали и е тяхна вина. Нали? Тоест, не, в смисъл, първо, не е като да можеш да избереш, добре, ще ги оставим да минат, ще оставим ракетите да минат. Все едно после няма да причинят още повече щети, така да се каже. Същото важи, разбира се, и за Украйна, и то много по-често. Ясно е, че има една основна отговорност от едната страна, т.е. този, който напада, знае къде минават ракетите му, знае какво има отдолу и знае, че единственият, който е длъжен да се опита да ги свали. Това обаче не означава, че този, който се защитава, е оправдан да действа безразсъдно, в смисъл, че врагът е длъжен. Ясно е, че ако отбраната е добре планирана, се опитва да не сваля дронове на жилищни зони и жилищни сгради. В малко по-необитаем район, ако е възможно, и ако няма критична цел за защита. Но това не отнема вината на другия, според мен. трябва да се каже също, че позициите, които те заемат из града, почти търсят точно такова нещо. Защото ако го поставят върху гражданска сграда, теоретично жертвите са от атаката срещу този панцир. Да. От тази гледна точка също... Да кажем, от гледна точка на законността във войната. Вероятно да, но трябва да се каже, че поне до сега... Докато Старлинг не бъде напълно или частично легализиран. Една част. Доста е невъзможно за украинците да извършват точни атаки. Тоест да атакуват там, където минават дроновете. Поне за сега. Ето. Биха могли да опитат да ударят, ако са наистина неподвижни, като изстрелят маса от своите ракети. Но за украинците е трудно да извършват точни атаки срещу тези системи. Трудно е да успеят да се опитат да ударят панцирите по сградите, както правят в окупираните територии, където често виждаме панцирите да бъдат поразявани. От друга страна, това наистина би го превърнало, да кажем, в военна цел. Може би частта от сградата, покрива на сградата, където се намира панцира. Но винаги трябва да се казва, че и в този случай важи принципът, че има и споделена отговорност. Не знам доколко би могло да се оправдае атакуването, например, на покрива на сградата, където се намира панцира. Но винаги трябва да се казва, че и в този случай важи принципът на пропорционалността. Тоест, не знам доколко би могло да се оправдае атакуването. Например, отдолу. Ясно е, че има. Отговорността е основна. Атакува се, има я. И може би да се направи това с едно оръжие. С 3-4 балистични оръжия. За да сме сигурни, че врагът е принуден. И събаряш половин сграда, но може би една ракета ще мине. Това е една игричка, която в Близки изток често правят. Нали, има 5 кг. И една АК-47. Вътре в болницата, хвърляме една игричка вътре в болницата. Очевидно се надявам да не се случи нищо, както често става в Близкия изток. Но всичко това трябва да се предвиди веднага. Тоест, аз говоря, разбира се. Да си кажем направо, ние, Едуардо, нека го кажем веднага. Ако се случи, ще бъдат третирани точно по същия американски стандарт. Добре. Но аз често съм обвиняван, че може би ги третирам твърде много по същия стандарт. Със сигурност ще продължа да ги третирам по същия стандарт. Ето. И, между другото, говорим за балистичната заплаха. Последният коментар, който исках да направя, е, че разликата е именно тази, която е важна, според мен. А именно тази, която ти спомена. Тоест, бойната глава. Тоест, дроновете днес, дори когато преминават за да нанесат истински щети на важни структури от стомано-бетон, не е случайно, че винаги ударят рафинериите. Защото рафинериите са кошмар за защита. Огромна площ, лесно е да се повреди която и да е тръба, всичко е свързано като верига. Смятам го за всичко. Достатъчно е да хване една част и да се запали, после се разпространява върху останалото, така че са лесно запалими. Точно така, мрежите не работят, нека не се лъжем, не вършат нищо. Как да ги покриеш с мрежи? Опитаха се. Друго нещо е да опиташ да удряш около различните депа и така нататък, не работи. Да, между другото, мрежите се виждат и при атаките, като тази срещу рафинерията преди 2 дни. В един случай, добре, не са направили кой знае какво, има само един случай, в който се вижда дрон. Това е в източниците, можете да го намерите в видеята, така да се каже, на атаките. Един дрон, който се блъска в мрежа и успява да я взриви, мрежата, този дрон, но после горящите парчета от дрона все пак падат надолу и все пак взривяват това, което е отдолу. Така че не е нещо голямо. Точно това. Виждате, дронът избухва, първият може би дори не успява да го накара да избухне. Този, вторият, избухва.
Но парчетата, които падат, както виждате, все пак подпалват зоната отдолу. Така че не е голям успех. Ето. И все пак, и с това ще завърша по тази тема, същите тези оръжия, същите тези дронове, много рядко ги виждаме да извършват успешни атаки срещу промишлени обекти. Защото промишлените обекти често са, така да се каже, сгради от стоманобетон. Много обширни, трудни за сериозно повреждане, за, така да се каже, подпалване и трудно могат да бъдат ударени така, че с няколко удара да се прекъсне производството. Ето. Докато ако бяха ракети или балистични оръжия, например, вече ще да е малко по-различно. Ето, това се вижда добре. Забавих го на 0,25, нали? Вижда се, че не удари конструкцията, а експлодира върху мрежата. Но въпреки това, на горещените части също така може да използваш и термит, например, който е нажежен. Може да бъде добър метод да продължиш да създаваш, да кажем, лапили и така нататък. И останалото се разширява. Така че мрежите нямат... После една мрежа трябва да се види и как е направен дрона. Има такива, които работят при удар, има такива, които могат да имат експлозия с закъснение. Така че дори само скоростта и теглото на дрона могат да прережат мрежата или да я отнесат със себе си и после да експлодират по-късно. Това е малко примитивен метод, така да се каже. Не бих се осланял с две думи на тази отбранителна система. Видяхме го и в логистичните тунели, още от времето на Бахмут, Авдиевка и така нататък. В крайна сметка направиха дронове, тези с термит и така нататък, дракари, те са нещо като напалм и затова мрежите буквално бяха изгарени. Не постигнаха голям успех. Имаше един кратък период, в който и двата последни фактора, преди да приключим на живо, които според мен са фундаментални, вече го казах, но според мен повторението е майка на знанието, тази технология не е особено трудна за възпроизвеждане. Голямата опасност, която искам да отбележа, е това, което украинците правят с руската логистика в коридора на Запорожие. В рамките на 3, най-много 6 месеца е нещо, което руснаците биха могли да повторят от своя страна. И вече отчасти го правят, т.е. дори сега пътя към Крамат, Русо, Словакия е под атака. Да кажем, че руснаците имаха голям дефицит на дронове, големите квадрокоптерите от по-високо ниво, които не служат само за атаки, а и за поставяне на приемници, които увеличават обхвата на другите. Наваксват. Но самите те, не го казвам аз, самите те, военните и блогърите, но дори по руската телевизия различните коментатори. Руснаците казват, че всъщност украинците в този конкретен период са ги изпреварили както по обем, така и на фронта дори. Самите руснаци изчисляват, че има поне 10-12 дрона за всеки руски войник, който се движи, който се разхожда. Че това всичко е доста лесно за възпроизвеждане, не е някаква невероятна технология и така нататък. Затова се чудя какъв би могъл да бъде ефектът. После, разбира се, в тази война винаги има момента, в който другият те настигне, ти измисляш нещо ново, нещо друго и продължаваш напред. Но не бива да се подценява факта, че времевите рамки, да кажем колко предимство имаш, са като млечните продукти, имат срок на годност. Това предимство, което си създал. Ами, преди да отговоря на въпроса, всъщност едно нещо, което забелязах, Мирко, е, че тези дни по този логистичен коридор, който украинците атакуват, започва да се появяват много от тези, да кажем, екипи, подвижни като от Удиамакс, превозни средства, които сега са оборудвани с противовъздушни оръдия, картечници, които изглежда все пак вършат някаква работа. Тоест, четях в украински канали, които казват, че вече е малко по-сложно. Сега правят конвой с ескорт, наистина като в Удиамакс, защото са и с гориво. Ако се замислите, наистина реалността е достигнала измислицата. Аз пък видях украинци, които изстрелват дрон с пушка, с нещо като малка рампа, изстрелват го и дрона само отива да прихване другия дрон. Малки дрончета, в крайна сметка решението 1 на 1 е най-доброто. И казвахме по-рано, нали, просто за пълнота, защото искам да кажа, нали, ти цензурираш нещата, нали, нещата. Говорим за възможните щети и за ефектите, които могат да причинят, а вече са били причинени и от едната и от другата страна. Именно защото по време на тази атака един дрон все пак се разби в сграда. Да, това е... Да. Тук е един от случаите, да. Ако не греша, има поне 2 или 3. Но между другото, всъщност, трябва да бъда честен,
Поне два от случаите, които видях, изглежда са поради грешка. Виждате, че удрям много високо по сградата. А този, който показахме точно преди малко, летеше толкова ниско и близо до сградите, за да използва, да кажем, и силуета на постройките, че тук го удари. В друг случай ударих екран на строителна площадка. И там можем да мислим за строителните обекти, те очевидно се променят. Така че са трудни. Вярно е, видях това видео, но всички казаха, не, тя дови не помръдва, остава неподвижна. Честно казано, по този въпрос не съм го проучвал. Видях, че много хора успорваха, казвайки, вижте, това е малко странно, защото има удар и въпреки това тя не помръдва дори с милиметър. Така че не знам дали беше вярно. В крайна сметка, кава може и да има смисъл. И всичко това, разбира се, отговорността, както казахме, винаги остава върху този, който ги изстрелва. Но, в крайна сметка, в някои случаи може да се предположи, че се прави нарочно по време на война. Но в този случай бих казал, че не е така. И за да отговоря на въпроса... Как се прави преди да я прочетеш, защото има и такива, които ни слушат само като подкаст. И така, как се покрива един панцир? Тоест, имаме предвид система за противоракетна и противодронова защита, тогава защо не ги прихваща? Свършили боеприпасите, пренасищане или пък ненадежност на самия прихващащ апарат? Бих ти казал, че днес най-добрият начин да се опиташ да унищожиш панцир е този, който използват украинците в коридора, за ефтемията. Тоест да се използват малки и маневрени дронове, които се управляват в реално време, често чрез Starlink. Какво означава това? Това са дронове, които летят много ниско и много бавно и се движат от гледна точка на панцир много неравномерно. Така че технически панцир може да ги свали. И често ги сваля, не значи, че не ги сваля. Проблемът е, че летят толкова ниско, че често се крият зад дърветата, зад сградите, зад хълмовете или дори просто под хоризонта. След няколко десетки километра. Защото панцирът, ако не е на тези кули, панцирът дори не е толкова висок, така че има и проблема с радиохоризонта. Така че ги вижда в последния момент всъщност. Не само това. Когато се приближават, това, което виждате, между другото, големият мит, който сложих току-що, защото е перфектен, страхотна режисура, това, което виждате е визуализация на зоната на поразяване на един панцир. Между другото, взех я от руски наръчник, който доколкото знам не е бил свързан с износа на оръжието, така че източника е доста надежден. По това време, както виждате, типичната цел, която са взели предвид, когато е излязъл панцирът, е бил изтребител, F-16. Но това вече ви дава представа и после ще се върна към въпроса, но все пак ви помага да разберете. Не знам дали е F-16 или Hornet. Мисля, че е F-16. Не, да, пише го. Има и другия. Освен ако не са сменили изтребителя между горе и долу, това не е F-16. В този случай виждате един от основните проблеми, който прави панцирите уязвими, е именно далекобойността. Панцирът е система с къс обсек, така че ако на тази графика панцирът е поставен там, където е нулата, в средата, го виждаме отгоре. В този случай панцирът е поставен теоретично срещу цели, които идват в този случай отдясно, летят отдясно наляво, с доста ниска скорост. Ако вземете светло-зеленото, те могат да се опитат да ги свалят в този обсек. Това са километри, така че виждате, не са толкова големи разстояния. Това са 18 км, 20 км, 12 км. Така че това вече е проблем. Означава, че панцира няма толкова много време да... Ако е на 20 км от линията, това вече означава, че е в обсега на всички дронове, които летат наоколо. Освен това, подхода на дрона, зависимост от ъгъла, намалява възможностите. Да, радарите не са еднакво ефективни във всички 360 градуса. Зависи, защото ако точно един F-16 влезе в този конус, в този радиус, много е вероятно панцира да победи. Добре, това е точно неговата работа. F-16, щом влезе, вече е бил засечен, между другото, от радара малко по-рано. Щом влезе в този обсек, ракетата на панцира е, да кажем, на обсек. Изстрелва я и има отлични шансове да го свали. И почти сигурно с две ракети. Освен ако F-16 не започне и той, така да се каже, да бяга надолу и така нататък и така нататък. Но, връщайки се на въпроса, как ще унищожи един панцир, ако вместо това използваме малък дрон, който управляваме? FPV на практика с много голям обсек за FPV, но все пак е дрон управляван с джойстик. Може да се приближиш до панцира, като се криеш зад дърветата, летиш възможно най-ниско и най-вече летиш бавно и не по права линия към панцира. Защо това е важно?
Защото радарите, които използва панцирът, както и много други системи срещу малки заплахи, като дронове и ракети, основният начин, по който ги откриват, е разликата в скоростта. Тоест, ако нещо се приближава към тях с определена скорост или се отдалечава с определена скорост. Защо? Защото иначе лесно биха се объркали с фона, с дърветата, сградите и така нататък и така нататък. Затова срещу цели на ниска височина, особено с дронове, е важно тези цели, за да бъдат лесно откриваеми и поразими, да се приближават с определена скорост или да се отдалечават с определена скорост. Сега, тези системи, както казахме, са създадени да правят това срещу изтребители, които летят много бързо, ракети, които също летят много бързо, а вече един дрон, който лети с 100-120 км в час и дори един FPV може да стигне до 40, който се движи между дърветата. Точно така. Да се разбере много лесно, защото опитайте се да си представите, не е невъзможно. За оператора на радара може да премахне този филтър за скоростта. Може. Но тогава проблемът става как да различиш мястото, където е дронът, от листата отзад, дърветата, прелитащите птици. Всичко, което е повече или по-малко статично. Защото ако премахнеш филтъра за скоростта, на практика имаш радарен образ на всичко, което е пред теб. И вече не можеш да разбереш къде е. Крайна сметка, ако трябва да се обясни, това е проблем. Всъщност, много често, при Панцир това е един от случаите, те имат и камери и използват това, за да се опитат да се справят с тези заплахи, които обаче са по-малко ефективни, т.е. инфрачервени камери, нали така? И така нататък, и така нататък. Така завършвам. Само да завърша, просто за да отговоря на въпроса, така че най-добрата система днес е тази там, въпреки че не стига много далеч зад линиите. Системата, да кажем, вторичната. Могат да бъдат все още противорадарните ракети, които се използват, които са ракети изстрелвани от самолети. Те отиват много далеч, насочват се сами срещу защитите. Като Панцер, които имат радари, но при Панцер е много по-лесно да ги свалят в този случай. Или да изключат радара и да се преместят. Така че често ефектът е, че ги караш просто да изключат радара и толкова. Говорихме ли вече за думите на Зеленски? Не, но ще го коментираме накрая. Не знам дали си го видял. Зеленски коментира думите на Лукашенко. Какво направи? Преди няколко дни той направи видео, в което се извиняваше, ако е обидил Зеленски, като каза, че беше малко като изказване. Все едно казваше, ние не искаме да се намесваме в тази история. В смисъл, че ако фронта се разшири към Беларус, те няма да могат да се защитат. И днес, ако си спомням правилно, защото го видях малко преди да започна живото предаване, да кажем, че бях по-фокусиран върху нашите неща, Зеленски каза горе-долу, че те имат, освен че се знае, че вече имат списък с цели, би било по-добре да махнат това, което имат на границата и така нататък, ако не искат да ги ударят. Значи Лукашенко, това е по-широка тема, Лукашенко се опита да избегне да бъде въвлечен във войната. Защото в крайна сметка е нещо като Мусолини, затворник на СС. В смисъл, че вече има руснаци в страната си. Ако направи нещо прибързано, като да въвлече страната си във война, вече ще има революция, почти у дома. Представете си какво би могло да се случи. Той знае, че не е в положение да участва, но също така не е в положение да каже не на руснаците. Или го хващат, между другото, тези, които го пазят са някои бивши вагнеровци, хващат го и Беларус става Русия. Така че според мен той има най-добрата и най-разумната стратегия. Опитва се да не допусне революция в своята страна. Да не бъде въвлечен във война с Русия. Да не ядоса украинците, да не ядоса руснаците. Той иска да надживее Зеленски и Путин. И вероятно, когато войната приключи, да се оттегли с доста пари и да изостави дори своята страна. Това е нещо, което многократно е заявявал, че би искал да има. Да кажем мирен преход. Парадоксално, в този момент съществуването на Лукашенко е и причината Беларус изобщо да не бъде погълнато от Русия. Така че в този момент той има и известна полезност. Ако го нямаше него, щяха да е погълнат веднага. Така че, да, не знам дали това е стратегията на някои риби, които се престуват на мъртви в известен смисъл, но не е завидна ситуацията на Лукашенко. Абсолютно, и според мен хитреца ще надживее и Зеленски и Путин. Аз имам едно виждане за тези години на война, именно за действията на Лукашенко, който със сигурност е в наистина неудобна ситуация. Но също така и от гледна точка на неговата страна, дори и за тези, които живеят там. Със сигурност. И според мен обаче до днес беше много умел. В смисъл, че успя
Не, че има кой знае каква свобода на действие, всъщност. Лукашенко няма много възможности за решение извън страната си, но дори вътре. Но ако погледнем участието на Беларус в тази война и особено развитието на това участие, според мен той е свършил, ако ми позволите израза, доста добра работа. В смисъл, разбира се, не съм доволен, че ракетите излитат от Беларус и така нататък, но от гледна точка на избягването на по-лоша ескалация, това доста добре проработи. Нека си спомним, че в началото на войната една много важна част от руската инвазия тръгна от Беларус, тази към Киев. И има един телефонен разговор на Лукашенко с Зеленски, в който му казва: виж, ако искате да ни нападнете, направете го. А Зеленски му отговори за какво ще послужи това. Така че още тогава той се застраховаше предварително. Да, тогава и Зеленски, разбира се страхуваше много повече, отколкото днес от евентуална намеса, т.е. от пълно влизане на Беларус в войната. Но и там Лукашенко имаше цялото предимство да каже: знаеш ли какво, може би руснаците печелят сега, но нека всички да влезем заедно с тях и да използваме нашата армия. Дори в този случай Беларус не изпрати своите части. Дори след провала на украинската офанзива. И все пак щяха да създадат известни затруднения. Защото ако погледнете позицията на Беларус, дори с малко ресурси, само това да продължат през следващите години да предоставят територия на руснаците по начина, по който го направиха в началото на войната, не е сигурно, че руснаците биха го искали. Дадоха им боеприпаси и така нататък. Не остана много, бяха до някъде ограбени. Освен това, за един период след началната фаза, казвам го много накратко, защото е нещо много интересно, така че първоначално им предоставиха територията си за инвазията. След това, разбира се, имаше отстъпление и все пак руснаците използваха както територията, за да изстрелват Искандери, така и въздушното пространство, за да изстрелват ракети от Беларус. Но след това, след около първата година, те дори вече не използваха, освен в редки изключения, територията на Беларус за изстрелване на ракети, а просто понякога прелитаха над нея. И това вече, да кажем, една стъпка назад. Освен това се стигна до момент, в който само рядко, всъщност, част от руските нападения изглежда преминаваха през граничните райони на Беларус, но просто, така да се каже, пресичаха някои малки участъци. Към днешна дата обаче, може би сме свидетели на, така да се каже, възстановяване на ескалацията. В известен смисъл. Защото изглежда, че беларусите всъщност са принудени да помагат малко повече, особено като предоставят територията си за някои нападения. Може би малко повече от преди. И за, както казва Зеленски, именно да помагат може би с насочването. Помислете, например, за ретранслатори за управлението на руските дронове и други подобни по границата. Но все пак това не е участие в войната, да кажем, по директен начин. И най-вече, както може би биха искали някои руснаци. Така че, според мен, не знам как ще бъде от утре, но до днес не е било. Но, според мен, стратегията на Лукашенко беше най-добрата. Да, ще надживее ли Зеленски Путин? Тоест, може да се мисли каквото и да е за Лукашенко, но според мен той не е глупав. Един, който все още... Не, виж. Е като много други, вярно. В дни, да кажем, в тези ужасни дни. Знае как да се справя. Между другото, така ще завършим, понеже говорихме за прочутия коридор. Моята мулина току-що публикува компилация, може да я видите, защото няма доказателства. Не за щетите. Това са 500 повреди. Както виждате, това са автоцистерни, можете да ги спрете и да ги гледате една по една практически. За 48 дни 500 цели в коридора, да, това нещо ми харесва. Не е малко нещо. Това е малко нещо. Не е малка работа. Ще ви сложа линк, където можете да спрете един по един. Направете тема. В един момент ще се появят и първите правилни улици. И тук. Възможно е. Не. Тук не можеш да го направиш. Те са твърде големи и превозните средства, които трябва да минават, както виждаш, са твърде големи, не можеш да го направиш тук. Освен това и самия път го удължава, защото продължават да удрят мостовете тук. Така че скоро руснаците ще искат да направят и по-голямото отклонение, което означава още по-дълъг път. Те трябва да останат още повече на пътя. Това не е отделен въпрос от това, което се случва в Москва. Защото ако руснаците защитават Москва, неизбежно няма да защитават този коридор. Страхувам се, че украинците искат да предприемат и нещо настъпателно по коридора Запорожие-Камянск, и ако успеят достатъчно да отслабят руската логистика в този район.
Страхувам се, че имат такъв вид амбиции. Според мен са преждевременни, защото не са достатъчни 48 дни и 500 унищожени машини, но трябва да се каже, че от другата страна стои и другия въпрос, който и ние обсъждахме. Имаш това предимство сега, но не е сигурно, че ще го имаш след 6 месеца. Много благодаря на Едуардо Фонтана, много благодаря. Благодарим ви, че ни гледахте. Източниците ще намерите в описанието. Посетете Substack на Едуардо, който също е в описанието, ако искате да прочетете цялата част за Панзи. Мисля, че описахме ситуацията честно, с плюсове и минуси и от двете страни. Лично аз мисля, че ескалацията ще продължи, защото руснаците не са в положение да приемат Москва да бъде ударена, докато украинците са свикнали да бъдат ударени. И така, какво ни очаква в бъдеще? Аз нямам кристална топка като тази на Маурицио Моска, за да гадая. Можем просто да се опитаме да установим какво се случва, да използваме малко рационалност и също така ирационалност, защото не трябва да приемаме за даденост, че всички участници в играта са рационални. Благодаря на всички и лека нощ, ще се видим през седмицата. Поздрави на всички!